Шалом, с много любов и желание подготвихме тази програма. Той е благотворителен концерт за всички вас. Повечето от вас получихте от тези подаръци, скромни, които ние искахме да ви зарадваме в този ден и да си спомним за най-големия и най-великия подарък, който Бог направи за цялото човечество и за всеки един от нас, Исус Христос. Пожелаваме ви весели празници, честита и благословена Нова година. Нека Бог да благослови Севлиево. Амин.